Как се казва този коктейл, не знаеш? Супа. Ето го готвача. Викаме му от онова зеленото. Защото е зелен и като... Това е коктейл, онова зеленото. Да, като повръщаш същото излиза. Сериозно. Много яко. На цялата ли трябва да сипеш? Да, бе, едно към едно. И лед. Лед и лимони, в принцип, ама няма кой да режи всяка лимони сега. Отвори ми ме! Моята рока не беше славно! Добре. Помниш ли? Една снимка ти бях писал, че каза, че слава, ама... Каза, ще мълчиш да мисля. Поправите? Това ли е?